like bees. Ей, брат, нали сме братя? Кажи ми на мен, защо не ме обичаш, нали уж сме братя? Уж сме братя, кажи ми, защо не ме обичаш? Аз не мога да разбера какво съм ти направил, че не ме обичаш ти. Кажи ми, защо не ме обичаш ти? Защо не ме обичаш? Кажи ми, че ми става тъжно. Защо не ме обичаш ти? Защо не ме обичаш ти? Кажи ми защо ти не ме обичаш? Защо ти не ме обичаш ти? Кажи ми защо не ме обичаш? Уж сме братя, защо не ме обичаш? Аз те обичам толкова много. Аз те обичам на първо място, но ти не ме обичаш. Защо така не мога да разбера? Аз не мога да разбера защо ли не ме обичаш. Кажи ми защо не ме обичаш. Ти защо не ме обичаш? Ей, малкия, аз съм с 3 години по-голям от тебе и аз казвам какво се прави. Казвам на тебе какво се прави, ти не може да ми казваш. Ей, малкия, ти да ми казваш какво аз да правя, какво да правим ние двамата. Аз защото съм по-голям от тебе с 3 години. Дали? Аз съм по-голям от тебе с 3 години, затова аз казвам какво ще правим. Казвам за тебе, какво ще правим. Казвам за тебе, брат малкия. Казвам за тебе, за тебе. Така че трябва да ме обичаш, нали уж ме братя. Ако не ме обичаш, тогава защо сме две момчета? Кажи ми защо не ме обичаш ти? Кажи ми защо не ме обичаш? Искам да знам защо не ме обичаш. Искам да знам. Кажи ми защо не ме обичаш ти? Кажи ми защо не ме обичаш? Искам да знам. Нали уж сме братя? Ей, малкия, уж сме братя. Кажи защо не ме обичаш ти? Кажи ми защо не ме обичаш? Искам да знам защо мен не ме обичаш, значи аз няма